тихо. Котето ме викаше да дойда на тавана. И мисля, че роди бебе. Порева малко. Не може да има нищо. Дали има бебе? Аз нищо не виждам. Ама има нещо, което се движи. Има ли бебе? Боже, нищо не виждам. Има бебе. Има, да. Има едно бебе. Вау, там Лили.